По-скъпи цигари от до година, новите акцизи вече влязоха за обсъждане в бюджетната комисия. Сколко ще поскъпнат разходите на пушачите, Велина Сашева с изчисленията. Добър вечер. Добър вечер. Според предложението на Финансовото министерство, повече данък на държавата ще плащат хората, които пушат скъпи цигари. Ето пример. Ако съм пушач и си купувам кутия на ден от най-евтините за 3,90, за месец ще ми се наложи да заделя с 6 лева повече. Ако въпреки увеличението продължавам да пуша от най-скъпите по 6,30, ще трябва да отделя 8 лева на месец допълнително за лукса да си купувам цигари. По-високия акциз от до година се налага, защото до 2018 страната ни трябва да покрие минималния акциз за Европейския съюз. Да пуша или да не пуша отдавна не е въпрос на пари. Хората приемат бъдещото увеличение на цигарите с примирение. Както си хората си карат коли, така ще продължавам да си пуша. Предложението на Финансовото министерство – най-евтините цигари да поскъпнат по-малко с 20 стотинки от до година. По план за 3 години цената им ще скочи с общо 60 стотинки. С 90 стотинки повече ще струват през 2018 най-скъпите цигари. А от януари пушачите на по-луксозните марки ще плащат за кутия с 25 стотинки отгоре. На мен ми се струва, че правителството прави опит за подпомагане на местни производители, български, на цигари от по-ниския клас, като по този начин им осигурява търговско предимство. Ако минем от търговията към здравето, обаче експертите обясняват, поскъпването не е достатъчно шокиращо. Има един отлив първите 2-3 месеца, след което полека-полека този стрес намалява и започва да се купува старото количество на цигари. Васил работи като шеф на охрана в предприемаческа фирма и дава по 600 лева на месец за цигари. И даже иска те да поскъпнат. Аз имам 6000 лева заплата. 10 евро трябва са цигарите, за да пушат определени хора, а не всичките. И искам да са 10 евро цигарите. Защо? Еми защото трябва да се скъпи, да се помогне на икономиката. Според Финансовото министерство, по-високите акцизи ще ограничат контрабандата. Експерти се съмняват. Хората, които и досега са пушили контрабандни цигари и са били приемано за 2 или 3 лева тия цигари, едва ли пък ще се съгласат да дадат още лев или лев и 50, за да си купат от легалните цигари с бандерол от ниския клас. Контрабандните цигари са на Кирков 1,50, обаче не искам да ги пуша, защото не са цигари. Оптимистичните очаквания за хазната, че ще бъдат събрани около 120 милиона лева повече от акциз върху цигарите, ако потреблението остане същото. Според експертите, тази бюджетна прогноза е доста спорна. За новините на Нова, Велина Сашева.